първия път. От Бочо разлиства събора, от зрънце пшеничния клас, растат и великите хора от малки деца като нас. Детенце хубаво, пиленце любаво, къде е поднижната тази малка хлещица? Отивам, бабичко, макар и слабичко, ръчичка да се уча, добро да получа. Звънчето пеше с приятен глас, отворихме страхливичко вратата, излязохме за първи път в клас и мислехме си нищичко не можем, не знам едно и едно дори. Как труден ти се виждаше буквара, как трудно беше 2 и 2 дори, сега задачите са лесни, знай и с радост влизаме в час. И стихове, и приказки чудесни, сами четем всички до един. Само както чете. Мили родители, уважаеми гости, днес ние сме много радостни. Изучихме всички букви, ние вече сами пишем и четем. Гордеем се с това. Вие сте ни най-близки и най-скъпи. Споделете с нас голямата ни радост. Че ние вече сме грамотни! Добре дошли, вие всички скъпи родители и гости на нашето тържество. А сега давам думата на букварчето. Заповядай, мило букварче. Здравейте, любими приятели, книжки ви четете, умни порастете, щастлив съм, че ще бъда гост на вашето тържество. Заповядай, мило букварче! 3, 4. Да се хванем за ръце, да мудростнем и хорце. Да се хванем за ръце, да мудростнем и хорце. Хоп, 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 пляскате, весело е той хорце. Хоп, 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 пляскате, весело е той хорце. Всички букви зная, мога да чета, те ще ми разказват всичко за света. Аз изучих вече азбуката цяла, като бърза китка тя е нацъфтяла. Абе, беше, че буквара, той с мене разговаря и ме води по света, вече мога да чета. Азбуката на Кирил и Методи, буква А е първа, тя те води. С буква Б започна ли да сричам, името България изричам. Буква В е буква на водата и във въздухът и във всеки вятър. Буква Г Е буквата на Г. Г е буквата на Г, който е буква откъдето се знае. Буквата се пише добър ден. Дай ръката си, бадираме. Викам се буква е в гората, е хубава вода. Жужужу, пчела ли има тука? Не пчела, а буква Ж, жужука. З е златна буква, зърно зре, златно лято, златен клас любе. Най-любимите ми думи с буква И са игри и пак игри. И кратко на буква И прилича, но под малка шапчица на делича. Кой, къде, какво, кога и как
Всяко питане започва с буква К. Ой, буквата на лятото на пръв с нея се гордее всеки страшен лук. Буква М, най-скъпи думи има, мила моя, мамо, най-любима. Буква Н е стъпалце от тук към най-приказният враг на лука. Покрив има буква П, по-спри с пръв приятел си поговори. Розата е цвете с буква Р, спирам се букет да набера. Буква С, как скромно се е свила, а се пише с нея слънце сила. Идва и на буквата реда, тя на щастта и на труда. Буква У, буква У с У, успех, ура! Уча се учителко, благодаря. Своя буквата да варва, правото е поканва пътя да вървя. С буква Х се пишат хляб, хорци, хайде хоп, да тропнем от сърце. Сто штурци с цигулки под крилцата пеят песничка за буква Ц. Чук, чук, чук и буква Ч почука на вратата е вече тук. Буква Ш, 300